Тази вечер отидохме да вечеряме, провеждаме конференция Сила и любов в Джолиет, Илинойс. Беше удивително. Винаги обичам да излизам и просто да споделя вечера с пастора, и това направихме с пастора и прекрасната му съпруга. Излязохме и просто си говорихме с нашата сервитьорка за Исус, споделихме с нея Евангелието и беше прекрасно. Тя отдаде живота си на Христос, но след това тя отиде и каза на брат си, който работи в същия ресторант, и той сякаш излезе срещу мен, искаше да спори, нападна ме, и вижте какво се случи, защото Исус е удивителен. Ако Той ме обича, защо има тази заплаха, че ако не го обичам, ще отида в ада и ще горя? Кой ти каза това? Библията. Библията? Аз съм роден в... Библията не те е научила на това. Бях в семейство на хора, за които това не е било живо. И си позволил това да те отдалечи от единия, който наистина те обича. Това е тъжно, човече. но беше взето от Библията, Не. защото ходих на църковно училище. Било е взето от религия. Религията те е наранила, но нямаш връзка с Исус. Сега отхвърляш точно този, който иска да те обича. Откъде да знам, че Исус е реален? Какво имаш предвид? Откъде да знам, че ти си реален? Аз съм точно пред теб. Добре. Исус не е пред мен, нали? Исус беше точно пред 500 очевидци, след като беше разпънат и възкръснал. 500 достоверни свидетели. Те тук ли са? Те са били там, но след няколко стотин години, когато ти ще си мъртъв и хората твърдят, че си живял, това прави ли го грешно? Наистина ли ще си живял? Хайде, човече, мисли с мен. Това е лудост. Ти си позволил умът ти да бъде Бог, а това наистина е травма. Той те обича, човече. Аз бях наркоман 22 години, приятелю. Бях атеист. Отхвърлях всичко, както и ти го направи сега. Само че аз бях зъл, ядосан и хора сега са мъртви заради живота, който водих. И не вярвах в християнството, защото видях толкова много лицемери, лъжци, крадци, хора, които твърдят едно, а живеят друго. Ти също си го видял в живота си. И сега си позволил това да оформи представата ти за Исус. Аз също. Опитвах се да казвам на тези християни, че са лъжци, крадци, че са такива, онакива. Мислех си, ако има Бог и Той е добър, защо тогава се случват всички тези лоши неща? Защо се малтретират деца? Защо свещеници ги нараняват? Защо става всичко това? Имах същото бунтовно сърце, каквото имаш и ти сега. Защото ме бяха мачкали. Всичко това се случваше и нямах и идея за този Бог, който ме обича. Израснах в дом за сираци. Започнах с наркотиците, бях атеист, но вътре в себе си знаех, че трябва да има нещо повече. Просто трябва да има. Този свят не е всичко, всеки го знае. Има християни, които не живеят живота, има католици, които не живеят живота, и сега те се опитват да ти говорят за техния Бог, като те заплашват сада. Заплахата сада не те кара да искаш да отидеш на небето. Заплахата само те прави ядосан. Защото ако някой ще отиде в ада, то това по-скоро биха били хората, които те заплашват с него. Имах среща с Бога, в когото не вярвах. Той ме обикна, спаси ме от това да бъда застрелян. Хайде, човече, напуснах рехабилитацията, върнах се след 2 месеца и моята приятелка беше имала същото преживяване с Бога, каквото имах и аз. Оженихме се и сме женени вече 19 години. Пътувам по света, за да проповядвам Евангелието, приятелю. Онова, в което може би ти не вярваш, но Той вярва в теб. И съжалявам, че си бил наранен от религията, но един ден ще застанеш пред Исус и ще дадеш отговор за живота си и за цялото оспорване, разправи и спорове, ще застанеш пред Бога и коленете ти ще се преклонят там на сила в онзи ден. Или доброволно сега в този живот. Говориш с правилния човек днес, братко, защото съм минал през всичко. Той ме обича, а аз бях най-незаслужаващия любов човек на тази планета. Той те обича. Трябва да се предадеш, да дадеш сърцето си на Исус, не на религията. Защото си бил наранен, малтретиран, всичко това. Причината, поради която си такъв, е защото не си видял вярата изживяна на дело. Но днес срещна човек, който я живее и ходи в нея. И аз те обичам, човече. Не искам нищо от теб, но те обичам. Мога ли да те прегърна? Ако искаш. Искам. Бога ти благослови, човече. Радвам се, че се запознахме. Как се казваш? Фредо. Фредо, за мен е благословение да се запознаем. Обичам те, братко. Хайде, какво мислиш за това? Историята ти ми даде нова перспектива. Да, човече, супер. Да, той умря за греховете ти, но не само за да те заведе на небето. Той умря за да сложи небето вътре в теб. Защо не му дадеш живота си сега, човече? Какво чакаш? Ще се предадеш ли? Ще го поканиш ли да дойде и да живее в теб? Ще го направиш ли? Ще се помолиш ли с мен сега и да поканиш Светия Дух да дойде и да живее в теб? Ще го направиш ли? Да. Хайде, дай ми ръката си. Просто кажи това с мен.
Никога не влизайте в спорове с хора. Споделяйте Евангелието, споделяйте истината. Истината винаги освобождава хората. Както виждате, дори един ядосан атеист може да умекне от истината. Видяхте ли как се покая и предаде живота си на Христос? А беше толкова убеден, но Исус е по-голям. Той го обича толкова много. А този човек ще бъде учител в тялото Христово.